Виж колко... Не мога ли да довърша мисълта си? Мога ли да довърша мисълта си? И всъщност ми припомниха огромната работа, която съм свършил на територията на България. Прекрасно. Единственото, което е засечено в сметната палата за такова нарушение, което надявам се днес ще го чиста с федерацията по мотокрос, но пак за радост вие сте предавали всичките, което ви благодаря, е, че съм опуснал правителствения хеликоптер за световната купа по мотокрос в Севлиево, която впоследствие беше обявена за номер 1 в света. И за радост съм го направил, защото го спомняте едно бразилче, 17-18 годишно дете, катастрофирано. И оттам го докарахме на военно-медицинска академия и спасихме живота. Там 6700 лева имат да са похарчени. Надявам се днес да си ги прати да плати Федерацията по мотокрос, говорих с тях, който ми се изчисти. И другото, което беше спорно, защо съм дал Фалкона да донесе свещения обред на Пиероса. Но мисля, че и прокурорите, и сметната палата се съобразят с началника, че всъщност сме го донесли да всички българи да ходят по черквите. Този огър не е дошъл в парламента, отишъл в партия. Така че съм много доволен от това, което се случва и скоро време очаквам да пишете с по-настроение, ще излезат тези, които са ходили за $50,000 на опера. В Сидней. Видите, нали ги проверявате тя. Това са абсолютни лъжи. Никакви фолк певици, вие ги познавате. Всяка може да излезе и да каже, аз съм се возил една. Те си правили клипове с други самолети, той казва, аз в интернет и ще им лъжите, защото се пазят, че са близо 15 дела водят. Как се пазят? Казват, прочетох в интернет, че някой е поснал, че май еди коя си певица се е возил. Тя излиза певица, не съм се возил. Но вече излиза, че са се возил. Ето, да видим коя се е возил. Вече имам против тях, да не ме разберете грешно. Все още нямам против. Резвам ги бои жени. Но не са се возили. Ако можеше да се качи някой, трябваше да върна. Председателите Георги Марков анонсира, че 3 депутати от ГЕРБ също ще си тръгнат. Имате ли такива индикации? Прав им път. С голямо удоволствие. Не очаквам, но който иска си тръгва. Аз ги събрах преди първите дни, месец им казах, който иска си отива. Който иска си отива. От такива като Георги Марков партията не губи. Ще стане тежко, ако един ден аз, Цветанов и Николай Младенов си тръгнем в клуба. Заедно с Румяна Бъчварова, с всичките тези, които се служат в БСП. Но това стопява парламентарната ви група. Какво да стопява? Тя е толкова голяма, че пак трябва да станат колкото да други. И е индикация за проблеми евентуално. Така, нека да стане. Нека да стане. Първо сега вие вижте, че вчера какво да правиха с микрофона. Пръкна чак там. Но ние сме възпитани и не. Това ги използват другите. Да, цензурирани телевизии, която ви нужда. Половината от нещата, които вълнуват българските общества, няма при вас. Кои? За РТ пуснате? Ги няма така, че лек ден. Защото има принцип в ГЕРБ. Аз се интересувам само от моята партия и моята къщичка. И да не бият журналисти. Това не ми е приятно. И който и да бият, също не ми е приятно. И всичките лъжи за амфетамини и за такива работи, сега като излезат съдебните решения, кажете да не се крият, да си вземат призовките. Крият си и не си вземат призовките. Така че пожелавам на БСП с двете листи голям успех. Това казах, ще пуснем 3 от ГЕРБ, за да се разширим или колкото тя. И им пожелавам голям успех.